121 квадрата е къщата. На първия етаж имаме камина, кухненски бокс, веранда, може да се излиза от тук и диван. След основен ремонт е къщата, стукотавани, вратичките и нещата на камината на кухнята са сменени. Камината е изцяло обновена с 3D ламперия. На вторият етаж имаме две спални. Пак са подновени с ламперия. С баня. И още една баня. И спалня също обновена изцяло. Тук имаме една обща тераска, която се ползва и от двете спални района. Излизаме отвън. Това, ако имате въпроси, обадете се.